И здравейте хора, аз съм GamerBG и днес ще продължим с оцеляването. Преди няколко минути правих също клипчета, обаче нещо ми се бъгна и те се изтриха. Затова съм малко напреднал и ако чувате един звук, това са едни наши коли. Общо взето, ето, помните нашата къщичка. Пирамида, взех си нов кончо. И тук, виждате го. Скоро ще му направя и на него къщичка. И така, тук си бях сложил нови неща. Кончо, не на леглото ми. Ябълка тук си бях сложил. Кончо не. И си бях запълвал и тук. Обаче нещо са изчезнали нещата. Да, изчезна. Так, ще ми трябва още. Дали мога да си направя? Не мога. Добре. Аз щях да се изчиствам от отгоре къщата, защото навсякъде има пясък. И сега ще спра клипа, за да се изчистя и този пясък и тук, и тук, и тук. Добре, след малко се връщам. След малко. И здравейте, приятели, пак се върнах. Стана ми скучно да чистя само, затова изчистих само мъничко, както виждате. Сега, мислим да... Аз поне мисля така, да си усъвършенствам къща и да се направя мина. Мисля мината ми да е тук някъде. Обаче в тайното ми скривалище или сейф, както аз го нарекох, няма достатъчно място. Затова мината ми ще започне от тук. Но първо ще ми трябват малко камени пясъци, или както там се наричаха. Каменкасти, така. Имам ли още? Не. Първо исках и тук тавана да се довършети. До там няма стигна. Ами добре, сега първо е тук ще се усъвършенствам малко къщата, защото ми харесва. Тук е напълнено, и да, там е напълнено. Добре. Тук обаче не е напълнено. Штрак, опа. Надежно място. Откъде се взе тая въдица, не знам наистина. Така, ще се взема и тук, защото нещо ми харесва тук. И така. Мисля и тук. Там няма... По-късно ще сложа. От тук ще започне първата ми мина. Ама няма факли. Това ме тревожи. Мисля, че видях някъде въглища, но... Да. Не помня кой епизод, но ходих до дърво да го чупя. И там май видях въглища, които не ми се копаеха. Затова сега ще ги изкопая обаче. Така, тук ли са? Да. Може да не си ги виждали в миналите епизоди, защото може и да е в епизод, който аз съм изтрил. По грешка. Така, защото нали ви разправях, че нещо ми се бъгна там и не ми ги зачиташе. Сега ще изкопаме малко. Всъщност, аз спрях клипа, когато съм готов, ще го пусна и след малко идвам. Върнахме се, изкопах си ги и мисля къщата ми пирамида да я направя като за двама. Първо искаме и тук набързо, извинете, да си направя факличките. Така, още много май мога да правя. 38 42, колко още мога да правя? 42 значи. Много. Колко са се събрали? Едва стака и 40. Мали. Започвам от 40. И отивам на мината. Първо ще копая, ще спра клипа, за да копая, като намеря мина, пещера или мина изоставена, ще започна пак да снимам. Така. И май ви казах, че тук ще го направя за два човека. Или те значи. Ще тръгнем тук ще си направя две печки. Печка тук
една печка тук. Ще сложа даже да се пекат неща. Тук агнешкото ще сложа да се пече. Така. И от другата страна и кравешкото, или както се казва. Така. Сега ще спра клипа докато копая и после пак ще го върна, затова след малко ще дойде. Тъй, здравейте! Реших да не копам и да си построя тук нещичко, защото имам, сега ми даде указание, че нямам батерия и реших да спра с копането и да си направя неща. Така, мисля първо да спече, стана тъмно. Не. Да тъмно е, що не успя? Има чудовище. Така беше. Как може? Как му удари? Има. Къде има чудовище? Кажи ми. Оле, майко, чиба. Кончо. Чиба, тъпо грозно зомби. Така. Спани. Разги. Мисля на горния етаж да си направя неща. И за днес мисля, че толкова клипчета ще остава. Тук мършата от зомбито. И отиваме горе. Мисля и тук. Тук трябва да направя врати, обаче нещо. Айде бе, извинете. Стига не. Мисля тук да направя чест зала. Като зала за честове. Тук. Кирка имам ли? Имам. Грешната кирка. Къде ми е кирката? Явно ми се е изчупила и ще отида надолу набързо си взема нова кирка. И така. Къде? Да отида. Тук ще съм. Две ще се направя. Чакай малко, що да не направя тук честове? Да, тук може да се направя честове. Мога ли си го? Мога. Така. Всъщност, да. Перфектно. Мисля, ще поставя бокуците. Значи, тук големите ще бъдат важни, пък малките бокуци. Значи, това. Всъщност мога да си ги задържа, ако имам куче. Те не трябват. Всъщност това ми трябва. Това не ми трябва. Това също не ми трябва. Това не ми трябва. И тези ще си ги оставя. Всъщност те са приважните. Това е важно и те са важни. Това не е важно. Тая книжка не е важна и мършите не са важни. Както и тук. Сега. Че му опаше кончо. И тук ще оставят това. Тези камъчетата, дървата, кокалите, не, кокалите ще го оставя. Светлинките и един стак ще го оставя и тая ябълка ще оставя. Туш на кончо, ще го поджипкаме за малко. Какво стана, бе? Тома изпрасна тук, бе, кончо. Кончо! Защо, кончо? Защо? Защо, кончо? Стига, де. Защо, кончо? Защо? Кажи ми защо, кончо. Това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесало с новата ми къща. И надявам се да има дигнати палчета, хубави коментари, абонати и такива глупости. Довиждане, благодаря, че гледахте.